Сърце не ми дал, те така го познават. Точно да всеки случай правилно. И червения паспорт. И той за всеки случай. Защото сте пори, като стигнем всеки да искам броня. Чакай, ние да ергенското, щом не се събудихме в друга държава, значи на садата. Значи всичко е нормално. В моето село. Да, ама някой знае ли къде се е събудил? И аз в моето село. Това няма. Беше въпроса къде е, пък въпроса как. Ето като се събудиш вече. Да, искат се да не се събуждал. Да, Чулата? чантата. Къде? А чантата? Мен. Ама, това са възпитки на всички сделки. Какво търсиш? Кое? Имаме го. Нещо имаш в чантата. Марта, включвай. Иначе отказвам.
Нашите младоженци са вече тук и тръгнат с очакване да влязат при нас в този прекрасен ресторант. Редно да се изправим всички на крака, всички заедно, всички дружно и да ги посрещнем, разбира се, с най-бурните аплодисменти, на които сме способни днес. Дами и господа, нека ви представя семейство Иванови и Петко Бакулова. Вижте какво грандиозно посрещане. Това са вашите приятели и вашите близки. Уважаемо мило семейство, вие днес направихте вашият избор, след който се врекохте един пред друг и създадохте семейство. Семейство, в което с много любов ще създадете, отгледате и възпитате вашите деца, така както вашите родители са се справили чудесно с вас. Щях да ви кажа много работи, бях си намислил наистина, но като ви видях така двамата хванати ръка за ръка да влизате тук, просто всичко в главата ми изчезна. Вие каквото има сте си го казали един пред друг, което е най-важното. По българска традиция тук при нас трябва да бъдете посрещнати с хляб, с сол, с мед.